Инвестицията в бъдещия завод край Павликени е за близо 400 милиона евро, като в него ще бъде изградена инсталация за изгаряне на отпадъци. Така Гайтански се очаква да затвори цял бизнес цикъл, защото негова фирма участва в сметосъбирането на града. Местните жители обаче са разтревожени. Виждате, че в цялата страна проектите са едни, а се изпълняват по съвсем друг начин. Хората са загубили вяра в контролните функции на държавата, поне да бъде изпълнено както трябва. Още не са почнали експлоатацията, но действа, постоянно действа. Аз не съм еко експерт. Не знам точно дали притесненията ни са основателни. Една от причините да съм тук е точно спокойствието, чистия въздух, ако щете, и с това нещо едва ли не ще се превърнем в София. От фирмата инвеститор заявиха, че нивата на замърсяване на въздуха ще се следят непрекъснато. По повод доклада за оценка за въздействие върху околната среда, искам да кажа, че той има положително становище от страна на РЗИ и Велико Търново, на басейнова дирекция Дунавски район и на Изпълнителната агенция по околна среда. Очаква се бъдещият завод да осигури стотици работни места в региона, а местната власт казва, че няма да позволи нарушаване на еконормите. Действително, това е наистина много голяма инвестиция, която ще промени икономическия облик на цялата община. Но наистина ще изискваме много от тях и мисля, че моите съграждани няма от какво да се притесняват. Следим този процес, ще го следим още по-стриктно. Изграждането на завода се очаква да започне през юли тази година.